Представяме ви новия член на семейството ми, Стамен. Сега се опитва да спи. И прави много забавни физиономии. Но мисля, че успя да се успокои. Ето е и мама. Мама Мими. Мама Мими, доволна от живота. Високи технологии. Мама Мими живее на широко. Тя е в стая за двама, но няма никой друг. Може би не е лошо да добавят още някой, че да си правите компания. Освен мама Мими, тук е и баба Сиси, която е папарак. Аз съм също малко.